Здравейте хора, аз съм Нико и днес отново отваряме Counter-Strike кутии и продължаваме, не продължаваме, отваряме си което искаме кутия, почваме с CSGO кутия, отваряме. Ей, върви ни. На 7 долара и 29 цента още първия път. Моля се, Калашников. Е пак Глок 18. То пак и пак е този 7, за 7 долара. Ей, пропуснахме специалното нещо. М4A1. За 4 долара и 17 цента. USP-то пропуснахме, M4-то пропуснахме и MP7 за 91 цент. Последен път е това. MP7 за $1.99. Следващата кутия е Sports. M4-4. За 4,65 цента. Последен път. Ей, Галила! Ес, 2 долара и 64 цента. Не! Хора, мислят да не правя този епизод много дълъг. Прино ще направя до Хънтсмена. До Хънтсмена ще направя епизода дълъг и така. Духът сме кутията. $2.21. Сем този и още един път. И добре си. Ей, новата! 78 цента. Още един път последен за тая кутия. Ей, спри се! Топа на скарп 38 цента. Бре. Следваща. Браво. Браво, бе. Енд. $70 цента. Уинтер. Фамас. Или Фамас, не знам как се чете. Дори 87 цента. Така, Статрик. Галил. 95 цента. $2.57 цента. Без реклама, мейт. M249 Magma. $32. Уф, следваща. Esports Winter. Па това са.
CSGO 3. Е, колко са найс. Статрик, USP. Колко съм цента ли? Ех, топа на това, което е най-хубавото, не се спира, па... А, това трябваше да е последен път. Не, 5-2000. Фоникс. Това е предпоследната кутия. Извинете. Така, тех, 33 цента. Вайбар! Не сте ви правя реклама. Опитвам се да кажам клипове. Така. Е, бизон. 2 долара. Десет цент. Ох, ами хора, мисля, това бе всичко за този епизод на CSGO кутиките. Надявам се ви е харесал, ако е така, не забравяйте да щупите... Не, шегувам се. Това не е мое така... Моето как беше? А, не забравяйте да харесате, ако ви е харесал, абонирайте се, ако искате. И не забравяйте да натиснете камбанката, за да не спускате клипът, който качвам. Благодаря, ще се и следващия клип. Чао!